Iisus
se miște, uite să ce împăti. Ii zile, gospoda, ii zile, gospoda.
Ei, това е радостта на Господа. Алелуя! Да скачаш и да се радваш. Никой не може да те спре, когато се радваш. Когато идва духът на радост в теб, всичко бомбука, всичко скача. Колкото и да се опитваш да си скромен, не можеш. Когато духът на Господа идва на радост върху тебе, ти не можеш да си върху това присъствие. Затова е време да скачаш, да се радваш, да ръкопляскаш. Да ръкопляскаш и да скачаш за Господа не религия, а радост за Него. Алелуя! Затова, че когато сме радостни, би трябвало просто да предадеш всичко на Него и да се веселиш. Защото нашата сила е в радостта на Господа! Дайте силно слава на Господа!